Това малко момче купувало памперси всеки ден, когато полицаят разбрал защо, веднага го арестувал. Малко момче, едва достатъчно голямо, за да се осмели да излиза навън, бързо привлякло вниманието на офицер Бърнард Уилсън. С течение на времето той забелязал момчето да влиза всеки ден в същия магазин с неговата раница. Полицай Бърнард станал все по-любопитен и се чудел какво купува момчето всеки ден по едно и също време. В крайна сметка той решил да последва момчето и го видял да опакова цяла торба с памперси в бебешкия отдел. Бърнард се чувствал неспокоен, защото никое обикновено момче не би купувало сам памперси всеки ден. Тогава един ден, решен да разкрие истината, полицай Бърнард тайно последва малкото момче с патрулната си кола, след като излезе от магазина. Но в момента, в който разбрал истината за кого са памперсите, веднага арестувал момчето. Истината защо малкото момче купувало памперси всеки ден обиколи света и шокира всички. Натиснете бутона за харесване и коментирайте. Напишете част 2 в коментарите, ако искате да разберете защо момчето е купувало памперси.